аз съм работил с Ал Пачино. А кой познава, знаеш ли? Не, бе, не, аз давам пример, не така мога да си говорим. Да, ама аз не съм работил с Ал Пачино. Жалко, даре. Това ще го промениме, Криси. Да. Искам да ви споделя една неприятна новина, свързана с моят един от любимците ми, Ал Пачино. Дами и господа, само 3 месеца след като се роди детето му, той се разделя с... Аз го прогнозирах. Нали? Това всички го прогнозирахме. Всички го прогнозирахме. Що ми е по-интересно? Ами, за мен е лично тази, как се казваше, Нур Алфалах, има някакви такива... Според мен не си пада по дядовци, просто си има някаква такова с облаги. Бе, много си... Защо? Чакайте сега. Връщаме се към темата. 3 месеца след раждането на детето те се разделят, тя иска пълно попечителство върху детето, а Пачино е казал така ли, на най-си. Няма да гледам аз от резервната скамейка как се възпитава детето ми, искам съвместно попечителство, искам аз да взимам решение също за това дете, къде да учи, каква религия, така нататък, всички тези неща. Ал Пачино иска дейно да участва, дори иска да живее в определените дни от съда там, знаете. Да, при него. Да си живее при него. Сега, тази връзка започва преди около година и половина, някъде април миналата година, след което тя рязко забременява. Ал Пачино разбира, че тя е бременна чак на 6-тия месец от бременността. Той е шокиран, изненадан, защото на неговите 83 години си е цело чудо да направиш такова. Но той направи тестове, чудо. Така че направил чудо. Направи ДНК тестове, сега не знам вече там как се развили взаимоотношенията. Интересното е, че когато те са се запознали, а те са се запознали по време на пандемията, той категорично е заявил, аз не желая сериозна връзка, аз не желая повече деца. Тя обаче пренебрегна на всичко това нещо, цялото това нещо. И ето виждате, абе голем мишмаш се получило. Голяма бъркотия, виждате какво се случва, когато един мъж започне да мисли с главата си. Да не мисли с главата. Аз се чудя да не би пък този разрив в техните отношения да е заради това, че Ал Пачино иска да заживее с приятелката си, другата, която в момента може би е временна, да знам. Не знам. Не знам, това вече е спекулация, Юли. Що да е спекулация, все пак той трябва да подобри рекорда. Да, има ли гадже? Ами сигурно. Окей, сега стига, разделили са се, но аз независимо, че той е на доста години, дай Боже Господ да му даде още много и да вижда как расте детето му, но са абсолютно основателно да иска и той да има отношение към отглеждането и пораст. Иска да му даде определени дни за визитация. А то сега е субективно какво значи справедливо преразпределение на дните между двама родители, но се надявам наистина това дете да расте в някаква любяща среда, защото аз като един разведен мъж понякога получавам съобщения, как не те е срамам да зарежеш жена си, да разбиеш християнско семейство, ти си буклук, ти си еди какъв си. Мили хора, много по-добре на дете да расте по два отделни щастливи покрива, отколкото под един нещастен. Така че нека да се намерят път един към друг, пак да не почнат да се съдят като Кевин Костнер и всички други. Ще видим, ще проследим, очевидно. Тук ще изиграят парите сериозно. Очевидно ще е сюжет, който ние ще следим, но аз открих прилика, някаква прилика между Нур на Ал Пачино и Риана. Каква? Ето, виждате ли. И тя ли ще се разделя? Не, значи оказва се, че Нур, както и Риана, са родили своите деца при един и същи лекар-гинеколог в Холивуд. Той е много прочут доктор, всички звезди раждат при него децата си. Но, защо ви разказвам всичко това? Защото знаете, че Риана стана майка за втори път. На 1 август се роди второто им момченце. И знаете също така, че много дълго време тя и съпруга ти пазеха в тайна, те пазеха в тайна името на първото дете. Кръстиха го по един много странен начин RZA Athens Myers. Което RZA не е чак толкова странно. Де, защото това се оказа, че са инициалите на продуцента на нейния съпруг, който е рапър. Роки. Рапъра Роки. Сега, един месец, след като се роди второто детенце, те са съобщили как се казва. То също има до известна степен на обичайно име. Няма да ви питам как предполагате, защото никога няма да познаете. То се казва Riot Rose Meyer. Riot на английски означава бунт. Самият Роки има
има песен, която е кръстена по този начин. Роуз, нали, е Роза. Така че по този начин се казва техните две деца. На хората им прави впечатление, че те кръщават децата си задължително, започват имената им с буквата Р. Тя е дала едно голямо интервю като по повод майчинството и, разбира се, като всички майки, казва, че е напълно променена, че животът, който е бил преди майчинството, сякаш не е съществувал. Но така извода, който се прави от цялото интервю, е, че като че ли те двамата са съпруги, са решили да не полагат повече усилия да се борят срещу демографската криза, като че ли това ще бъдат двете деца, които ще имат поне така, казва Риана в едно свое съвсем скорошно интервю. Боже, след Деми Мур всички се надпреварват да се снимат времена. Тя се снимаше през цялото време. Добре изглежда. През цялото време. Не говорим, че изглежда лошо, но все пак. Ама да не се зарича. Ма нека да се раждат деца. Нека да се раждат деца. Нека, ама тя мисли, че е достатъчно. Аз онзи ден си мислех, че това, което мачката на Румия направи за българска демографска криза, Христо Стоичко го направи за футбола. Реално ние трябва... Общо взето, да. Аз не получих нито лев за това. А, не си получила. Държавата получава. Сега трябва да уредя. Сега ги вдигнахме. Еми, виждаме в Македония мотият. Така, сега. Виждаме една реклама. Продължаваме след това с... Какво, Светле? Круасани. Точно така. Вижте какви то. Това не мога дори да ги нарека круасани. Произведение на изкуството. Те са различни. От различни цветове. Както каза Юли, има ли нещо солено? Има. След малко ще разберем. Има. Нещо соленко. Това ми изглежда сложно за да направя. Солени ще са сълзите ни като на дебеле. Вчера го пробвам и днес това не може да е.